Хора, искам да се напишем домашните. Аз пред малко направих един видеоклип, но видеоклипът ми е отхвърлен, защото YouTube ми дава само 15 минути видеоклипове да правя. И заради това YouTube ми го изхвърли. Здравей, YouTube! Така. Той се написа домашните. Имам празно време. Имам празно време. Но. Чакайте, докато не станат 15 минути, ще най-бързия начин да ви го покажа. Така, тук имах пета задача. Тук тази тетрадка се купих от Jumbo, етикетът се го купих от Amazon 1, а от кръженцата се купих облеклата. Тук съм стала. Тук имам шестица, тук имам шестица. И тук имам шестица. И повече не е събирала тетрадки, това си го направих аз. На видео го снимах и в сборника имах там някакви задачи, чак направих и това е. Имам празно време. Искам да покажа. Много се кефена, нали? Имам два телефона. Yes. Ало, ко правиш, ма? Ало, Мерлин, ко правиш? Ало, какво правиш? Ще ти кажа след малко домашните. Машенка. Ало, Мерлин, ето сега. Имам два телефона. Не, на тебе не казах, на другата казах, на мен казах, на Машенка не казах, на тебе казах, да, без така. Не на Машенко казах, добре, дечо. Така. Дайте там за мен и да ви е харесало видеото ми клипче. Моля да, направо не знам какво да снимам, моля да напишете ми коментари, харесате ми видеоклиповете, изпратете ми ваши снимки. Например, ако имате домашни любимци, изпратете ми ги, много искам да ви видя домашните любимци и да ви хареса, дайте thumbs up за мен. Така, напишете отдолу там, където пише коментар, напишете ми коментар. Мога да пишете само които на профили от сега да ви кажа. Така. И дано да ви е харесало. Чао! И не дайте да забравяте, кажете ми какви видеоклипове да